Я кажи ми, о, блашеле бяло, о, где идеш, де си ме видяло, не видяли бащи мили двори и не чули майка да говори, не видяли пащи мили двори и не чули майка да говори. Добър ден, уважаеми зрители! Събота след обед е, аз съм Райна Манджукова и както винаги следващите близо 60 минути с вас ще се разходим из пътищата и кръстопътища български. Ще ви запозная с още места и хора, които ни карат да се чувстваме по-добре от това, че сме българи, да се чувстваме горди от това, че сме българи. Може би тези от вас, които редовно след облачели бяло, само от тези встъпителни думи вече разбират, че в днешното предаване ще е от рубриката «Твоите синове България». Рубрика, в която ви представям именно такива хора, личности. И днес, 2 август, след поредицата от предавания, в които си говорихме за български училища в чужбина, за български организации в чужбина, предавания, които най-често правя в летните месеци, защото тогава много българи от чужбина си идват в България и имам възможност да ги срещна с вас. След тези предавания, в които говорим за групи българи, които събират около себе си други такива българи, за да се чувстват по-добре, днес ще говорим за един българин, говорим за личност. Говорим за рубриката «Твоите синове България», макар че днес гостенка ми е дъщеря на България. И аз с удоволствие ви представям Александра Фол. Здравей, добре дошла! Първо, направим впечатление, че много... Така, някакси ти беше интересно да чуеш песента «Облаче ли бяло». Като че ли нещо ти направи впечатление песента от шапката на предаването? Щеше ми се да я чуя малко по-силничко. Не можах всичко да чуя, но се чудех от снимките откъде са. Много са хубави. Да не е едната от арменския геноцид. И от там има снимки. Да, снимките, снимка, шапката. Да. Така, благодарни сме на един от режисьорите на телевизия СКАТ, Коста Чакъров, който има богат архив от такива снимки. А песента е записана от един българин, който живее... Записана от колеги СКАТ, изпълнява един българин, който е трето поколение българин в Унгария и на практика вече е забравил български, но помни тази песен. И всъщност песента е записана още преди да се знае, че в телевизия СКАТ ще има такова предаване. Песента намери своето място и своето предаване, така да се каже. Просто ми се стори, че тази история ще е интересна като на музикант. Най-напред, нека да започнем. Зрителите знаят, че след като си в студиото на Облаче ли бяло и след като си в рубриката «Твоите синове България», значи в момента не живееш в България. Но в същото време вижда, че си доста млада, така че най-напред ще помоля да споделиш от колко време си в чужбина, как стана така, че си в чужбина. Аз заминах като студентка през януари 2000-та година, когато се прехвърлих от Националната музикална академия, тогава може и консерватория да се е наричала, по време на една дървена ваканция, в Бостънския университет. Аз знаех за този университет, защото през лятото на 1999-та участвах в програма за млади композитори, организирана от Бостънския университет. Тамошният преподавател ми препоръча да уча с професор Ричард Корнел композиция. И същия човек, който ми препоръча да уча композиция с Ричард Корнел, се казваше Джулиан Вахнер, който се превърна в мой професор по орган и органова импровизация. Аз последвах неговия съвет, кандидатствах и ме приеха с стипендия веднага. И заминах януари 2000-та. Само, извинявай, какво си учила в консерваторията тук? Композиция. Композиция. Да.
Колко време беше учила вече в консерваторията? Година и половина. Година и половина, всъщност втори курс, средата на втори курс. Средата на втори курс, да. И там започна от начало? Не. Продължи? Системата е много различна. Uh-huh. Имат студентски кредити. На всеки курс му обявиха кредити. Някои курсове не ги знаеха. Фолклор, колко кредита да дадеш на фолклор. Пиано, колко кредита за пиано. От това, което... На семестър. Да, тази система не съществуваше изобщо в България. И сега в академията я няма, доколкото знам. Но общо взето започнах си пак от средата на втори курс. Нагласиха се нещата. От 2004 до 2000... От 2002 до 2004 направих магистратура в Рочестърския университет Eastman School of Music и от 2004 до 2011 докторат в университета Магил в Канада, в Мориал в Канада, и там от тогава живея там от 2004. Надявам се, няма да е голяма тайна, всъщност това го има и в многобройните интервюта, които успях да намеря за те, подготвяйки това предаване, че всъщност времето на заминаване, по време на заминаване ти си била съвсем малка. Ти си била на 17 години. Как се оправя едно 17 годишно момиче само в толкова далече от България? Не просто в чужбина, а и толкова далече. Ами най-драматичната случка беше първия ден, защото аз пристигнах средата на нощта и всички офиси бяха затворени. Нещастно студентче, което работеше в офиса, не можа да разбере какво трябва да ми се даде и аз поисках да ме настанят. И наивното студентче казвам, ами сега в момента няма никой, вземете си хотел и лате утре. Но хотел в Бостън, нали? Всеки си представя за какви пари стават въпрос. И аз тогава казах, че аз като малолетна не могат да ме оставят на улицата и те ще са отговорни, ако ми се случи нещо. И аз знам, че в Америка хората имат права. И седнах с двата куфара и отказах да си тръгна. Момичето много се притесни, но до 30 минути ме настани. Това беше най-драматичният момент. Иначе хората всичките много мили. Питаш и обясняват. С питане до Цариград се стига. Това е много хубав отговор на въпроса, именно по начина, по който е в контекста, да. Който задава как се оправя човек, защото именно в такива ситуации проличава може ли човек да се оправи или не. Да, има нещо такова. Така че отговора е ясен, явно въпрос на характер, въпрос на самочувствие, въпрос на все пак да знаеш кой си, къде си и защо отиваш там. Да, знаех, че имам стипендия, всичко ми беше платено, не можеха така да ме... Не, просто, да ме оставят, аз даже бях... Бедното нещастно балканско дете, което, нали, едва ли не, трябва да е благодарно, че са го приели. Да ви кажа, това е по-скоро обратното, защото инстинкта за оцеляване е много силен в балканските деца, докато аз мисля, че едно американско дете, като го сложат в подобна ситуация, може и да не се оправи толкова добре, но... Чужденците в Щатите и в Канада лесно ще се оправят. Те са си печени. Печени са. Разкажи ми с какво основно, смисъл основно, с какво се занимаваш, освен какво композираш, за кого композираш, къде свириш. Изобщо нека малко да спрем на професионалната така, професионалната част от твоя живот. Аз следвам идеала на Homo Universalis, ренесансови идеал на Homo Universalis. И примера, който композитори от различни епохи са ми давали. Аз не се ограничавам само с писане, само с свирене или само с дирижиране. А следвайки добрия бизнес съвет на хора като Бетовен, Хендел и така, добри бизнесмени, които са си уреждали живота. Убедена съм, че много интересно звучи на зрителите думата бизнесмен в съчетание с Бетовен и така. Ами, вижте, от един музикант се очаква да може да се оправи във всякаква ситуация. Аз съм литургичен музикант, свиря на орган в мисия Мария Аузилия Триче, една от най-големите канадски католически църкви, която се намира в Мореал. Също така съм композитор на свободна практика. Търся, намирам
спонсори или ме търсят за различни проекти и аз композирам каквото трябва. Каквото е необходимо. Точно, каквото ми поръчват. Член съм на Лигата на канадските композитори и так, по този начин се намират и различни проекти. Също така дирижирам, когато трябва. Била съм диригент на две оперетни компании в Монреал. Едната аматьорска, другата полупрофесионална. Те са общо три. Третата също е полупрофесионална. Това ми е, е дало прекрасните изживявания да преподавам музика на, на хора, аматьори, които с огромна любов се научават как да пеят достатъчно добре, за да изпеят оперета след 7 месеца репетиции, цяла, от началото до край с оркестър. Никълно. И с огромно удоволствие се занимавам с всичките тези неща, защото едното вдъхновение подклажда другото. Едното не може да съществува без другото. Ако се занимавам само с писане на музика в една малка стаечка 24 часа, ще полудея. Не мога. Докато подготвяхме така снимките, спомена за дистанционно обучение, че дистанционно обучаваш. Как се обучава дистанционно? Аз не само съм обучавала дистанционно, но в момента се и обучавам дистанционно. Преподавах за проекта Vermont MIDI Project, който от 1990-та се стреми да отвори пътя на композицията към за деца от 7 или 8 до 17-18 годишна възраст от целите Съединени щати. Аз тогава вече живеех в Канада и преподавах дистанционно в сайта на Vermont MIDI Project, в форумите. Уроци по композиция. Два пъти в годината се събирахме и професионални музиканти. Мисля, че точно в момента виждаме снимките от това събиране. Да, професионални музиканти свиреха произведенията на малките дечица, някои много малки. И беше прекрасно. Каква е съдбата на тези произведения? Каква е съдбата на тези дечица? Или различно? Различно, но общата култура не е за подценяване. Някои кандидатстват и стават музиканти, но за други това оставя един прекрасен спомен за остава като обща култура и като прекрасен спомен. Мисля, че е време да си поемем въздух с тебе и да чуем едно от твоите изпълнения. Нека да започнем с Бах. Добре. Обединена църква Сейнт Джеймс. В центъра на Монреал имат лятна концертна серия всеки вторник. И аз участвах тази година. Това е преди месец-два. Да. Спомена, че асистентът ти е българин.
Този, да. Всичките ми концерти са винаги с двама асистенти. Единият е Страцимир Димитров, който виждате до мене да ми обръща страниците. Другия е преподобният Жан-Пьер Кутюрие, който е свещеник в църквата, където работя, и президент на Националната асоциация на литургичните музиканти в Канада, където пък аз съм секретар. А българинът студент ли е там, работи ли, смисъл? Той не е студент, той е баща на три деца, завършил е звукозапис в България, жена му е оптик и живеят в Монреал от година-две. Много ли са музикантите в Монреал, Александра? Е, в Монреал, да. Това е културната столица на Канада. Има изключително голям брой ансамбли за съвременна музика, както и 2-3 оркестъра, от които естествено един е Монреалската филхармония, но има и други, оркестра Метрополитен, има и оркестра Entre Culturel de Montréal. Сега се основа един нов оркестър, оркестра Лирик де Монреал. Има. И много музиканти свирят в тези оркестри. Да. Познавате ли се, имате ли възможност да общувате, или всеки си е в... така, или нямате възможност? Музикалният свят е много малък. Без да се общуваме, концерти не могат да се случат. Не, имам предвид с други българи. С други българи, да, това ми беше въпрос. С Страцимир Димитров се общуваме много често, да. В Монреал българската общност е концентрирана в българската църква, Свети Иван Рилски. Там се провеждат и изборите. Аз не познавам много българи. Аз имах предвид именно колегите музиканти българи. Колеги музиканти българи имам със студенти от МАГИЛ, които, с които съм се запознавала, но не общувам често. Не. Да, защото предполагам, че всеки си поема пътя и то не е толкова лесно. Не е толкова лесно, да. Ако нямаме общ проект, то не се събираме, но се знаем и на Фейсбук се свързваме. Не. Да, във века на интернет това не е проблем, слава Богу, по-лесно. По-трудно да се изгубят хората. Как възприемат, примерно, теб като българка, макар че ти много време живееш вече там, предполагам, че така си се интегрирала съвсем спокойно в средата, но все пак хората, които са около теб, канадците, хора от други националности, знаем, че в Канада има много чужденци, така да се каже. Как възприемат България? Познават ли България? Познават ли българската култура? Говорите ли си на тази тема? Първо, мен като български композитор ме възприемат много екзотично, защото български композитори от моето поколение не са много. Двама, които познавам, живеят в Лондон. Има още една композиторка, която живее в Монреал, българка, Ваня Ангелова. И тя има докторат от Монреалски университет. А иначе за България много бързо научават от мене. Аз използвам всяка възможност. Те са чували много за траките, там има тракийска изложба. Българският фолклор е много добре познат. Даже хора, които не говорят български, знаят как да кажат мистерията на българските гласове. Това въобще не е най-лесното, което... Да, мистерията на българските гласове се знае. Има даже групи за фолклорни танци, където се танцуват и български танци. И в тези групи, предполагам, танцуват... Да, и български фолклорни танци, да. Иначе аз съм се специализирала в история на българските земи от траките до края на турското робство, даже до 1945 за 5 минути. С опита съм се специализирала. Но хората са много... Хората са все пак много отворени, защото това е най-триезичният град в Канада. Хората говорят френски, английски, поне още един език.
езика на дядото и бабата със сигурност. Третата най-голяма група е италианската. Така че хората са много информирани, много осведомени. Повечето знаят къде е България на картата, все пак това не са Съединените щати. Да. Това си само по себе си постижение. Българското сирене е много известно. То се внася в оригиналното тенеке, къде пише на български сирене. И всички знаят къде да си го купят. Има си български магазини, предполагам. Значи на мен ми е далече. Аз го купувам от арабския магазин. Понякога се ходи до румънския магазин. Където имаше и мура, и вафла морена, всичко. В момента мисля, че правим реклама. Да. Всъщност, като казваш история за 5 минути и като споменаваш траките, аз нарочно не исках да започвам предаването с акцентиране върху фамилията ти. Но убедена съм, че повечето от нашите зрители вече, дори ако не знаят, вече са се досетили, че всъщност ти си дъщеря на професор Александър Фол и на професор Валерия Фол, които са историци. Известни историци. Рискувам да се превърна в поредния журналист, който ти задава този въпрос, но няма как да не ти го задам. Как така при толкова изявени историци дъщерята решава да стане музикант? Защото предполагам, че си израсла между страниците на историята, така да се каже. Така е, така е, но баба ми Вера Бояджиева Фол беше жива. Когато аз бях бебенце, когато бях малко детенце, тя свиреше на пианото. Това е баба, нали? Да, това е баба. Тя свиреше на пианото, което и до ден днешен е вкъщи. И аз я слушах да свири. Един от най-ранните ми спомени е как седя с двете крачета на леглото, защото бях прекалено малките, не стигаха додолу. И свиреше това, което аз по-късно разбрах, че е ноктюрното в фа минор на Шопен. Толкова добре си го спомням. И си спомням тя как свърши, свали си ръцете, обърна се към мен и се усмихна. Това е незабравим спомен. И тогава аз си спомням как се замислих и как реших и аз така. Искам и аз така. И аз, ето, на година и половина вече с двете ръчички на пианото. Да, тук съм по-маничка, но ето на тази вече съм по-големичка. И аз така, като баба. Така че все пак музика имаше в нашата къща много. Ние бяхме се абонирали за филхармонията. Родителите са ме водили откакто съм на 3 години, на 3 годишна възраст. Абонат в филхармонията, седяхме на първия балкон и нямах собствена седалка, защото бях бебенце. No. Обаче, като станах на 5 или 6 годишна възраст, вече си имах собствена седалка, бях много горда. Не седеше ли между, защото си не в началото между така, двете седалки, в началото, просто защото така, нямаш. Не виждаш маничка така. Очевидно семейните традиции са много важни. Очевидно много важно е демокрацията в най-хубавия, в най-широкия смисъл в едно семейство. Т.е. очевидно са ти дали възможност твоите родители да вървиш в посока, която ти си избрала и да се развиваш в посока, в която ти си избрала. Това е очевидно. Но и факта, че ето тази история за 5 минути, нали, която разказваш, очевидно все пак е свързано и с другото амплуа в твоето семейство. Очевидно, че си изкушена и в областта на историята. Така е, разбира се. Кое най-много така ти е най-интересно, с най-голямо удоволствие разказваш на чужденците там, в Канада? Нямам добър отговор на този въпрос. Зависи от това как тръгне разговора. Но разбира се, ако те споменат за антична история, аз веднага казвам за траки. Ако споменат природа, аз веднага разказвам за българска природа, средновековие, турско робство, такива неща. В зависимост от това на къде тръгне разговора, има какво да отговоря. Да отговориш за всеки. Да. За всеки. Имаше един
така също го прочетох в едно от интервютата, че когато някой се опитва да се изкаже пренебрежително на тема България, ти го затапваш на неговия собствен език. Да, да, има такива моменти. Случва да. Се, предполагам, това не е, защото аз не съм привържена на теорията на конспирацията, че предполагам, че това може да му се случи на всеки човек от всяка националност, е въпрос на интелигентност. Няма лоши чувства, просто хората не знаят. Мислят си нещо, тръсват нещо и тогава аз показвам... Или може би някъде се чули нещо негативно. Но много се впечатляват чужденците. Аз съм канила приятели в София да ми гостуват. Миналата година имаше световно събиране на музиканти в София, което се съорганизираше от Националното музикално училище и мен като главен съорганизатор и ги разведох и София. Със съответната история за 5 минути, нали? Но там вече беше по-дълго. Ходихме няколко часа и много се впечатлиха хората, как това в центъра на София. Друго събитие, извинявай, това е едно друго събитие, което пак е било в България, след което сте имали възможност да... Да, така е. Но много се впечатлиха хората, как в центъра на София има ортодоксална църква, има джамия, има католическа църква, има синагога. Да, и едикта на толерантността, който в 4 век, доколкото се спомняме, подписан в София. Тогава не е била София. Да. Много се впечатляват от това, че нали, за 20 минути се всички и всичките са в добро състояние след земетресението, нали, там се срути малко джамията, но са в добро състояние, отворени, има работно време. Това хората много се учудват на това. Защо? Защото няма. Защото не е така. Не е така. Все пак не сме се гетоизирали до толкова. Живеем си заедно. Да. От векове. И това е приятно, много се впечатлява. Да, много се впечатлява. На теб ти е приятно от това, че те научават нещо положително. Да. Аз предлагам да чуем едно произведение, което обаче вече е твое, пак в твое изпълнение, обаче и ти си го и композирала. Само те моля да споделиш повода, по който е композирано това произведение. За Мила Рода говорим. Мила Рода е единственото ми органово произведение, поръчено от господин Джон Леру в памет на майка му. Аз трансформирах нейното име в музикални ноти. И историята на живота се отразява в структурата на произведението. А що се отнася до дължината, тя е определена от това колко време трае една църковна служба и колко време трае един музикален отказ. Тоест, по този начин беше планирано произведението. И съм го изпълнявала няколко пъти. Това изпълнение специално? Това изпълнение специално мисля, че беше от катедралата Крайстчърч в центъра на Монреал. Нека да го чуем.
Тъй като през цялото време разговора си, както забелязваш, се между твоята реализация, това, което си ти в момента, и корените, това, което ти е дало семейство, това, което ти е дала традицията, защото нещата така или иначе са свързани. Един човек е това, откъдето е тръгнал, и вече оттам нататък, доколко се е развил сам, е въпрос на негов характер, на него, но корените са безспорно много важни, предполагам, че си съгласна с мен. Да. И в тези корени, може би, тук ми се иска да споделиш малко за така именно традициите във вашето семейство. В предварителния разговор стана дума за това, че примерно един 24 май винаги е бил възприеман в семейството ви като празник наистина, не като почивен ден, както за съжаление напоследък все по-често се чува да се говори. Би ли ми разказала малко за този вид традиции, свързани с отношението към това, което сме? Аз не смятам, че традициите точно на моето семейство са нещо необичайно за българите. На 24 май ходим на паметника. Винаги се оставят цветя. На бъдни вечер се събираме заедно семейно. Или на Коледа, нали, понякога точно пък на бъдни вечер може да не стане. На Коледа тогава на рождени дни се събираме. Това не смятам, че наистина е точно семейна традиция. Смятам, че много семейства празнуват по този начин. Коледа, да, но за 24 май. И за 24 май. Разкажи малко повече за детските ти спомени, защото беше много интересно предварително. Да го споделим и с зрителите. Как са те будили много рано? Будят ме много рано, защото... За теб това е нормално, извинявай, че те прекъсвам. Ти си мислиш, че това наистина е във всяко семейство, обаче аз те уверявам, че за съжаление не е. И затова много ми се иска да го споделиш. Не, мене будихме се много рано, защото край паметника се затваряше за официалната част. Така че ние бързахме винаги да сложим цветята преди да се затвори паметник. Излизаше се в 7 сутринта, за да сме преди задръстването, за да можем да оставим цвете на паметника. И тук на снимката се вижда точно пред галерията за чуждестранно изкуство. Да. Се пиеше кафе или сокче, защото при после ставаше много... Вече не си съвсем мъничка. Не съм съвсем мъничка, да. Защото после пък ставаше много горещо. И трябваше да се чака чак до 11-12, когато отворят паметника. Ама тогава много хора имаше вече. Пълно с дечица, майки, и всеки иска да се снима пред паметника. А тогава вече ние си пиехме сокчето и да се прибираме. Така че това беше добре планирано. На 24 май много рано се ставаше, да. Исках да го разкажеш това, защото наистина много малко семейства в момента го правят това. За съжаление, казвам. А не си искаше да прозвучи, защото може би някой ще си каже, виж, това е добра идея. Нека следващия път и аз да събудя детето си по-рано, да го заведа да сложи. Аз си призная, че от няколко години вече нямам възможност да се прибирам за 24 май. Преди се прибирах, защото училището свършваше. Да. Докато бях студентка, да. Но и до ден днешен аз чакам снимка. Мама отива на паметника сама или с други членове на семейството. Ако е сама, някой друг я снима, но винаги трябва снимка, за да се знае, че цветето е там. За да се знае, че цветето е полно. Да. Това е прекрасна традиция. Всъщност, ти спомена, че вече няма да нямаш възможност да идваш за 24 май, но така или иначе, всяка година си идваш. Да, всяка година. Да. И всъщност, идвайки си, даже сега, когато се чухме с теб първия път, оказа се, че ти предстоят много пътувания тук в България. Обичаш да пътуваш из България. Да, зареждам се с вдъхновение за следващи произведения. Имаш любими места? Имам. Бузовград. Бузовград е любимо място. Там ми беше разпръснат пръха на баща ми.
долината на Тракийските царе, разбира се. Село Гела. Всъщност много са. Всъщност даже не мога да ги изброя. Малко Търнево. Миналата година ходихме в Троян. Запознах се много с занаятите. Има чудесен музей на занаятите в Троян. Чудесен. Наистина. Който не е ходил, моля ви се, отидете. Искам да специално да обърна внимание на моята приятелка Елеонора Боджиева, която е директор на този музей. Не сме го говорили това предварително. Похвалиха те в ефир, Елеонора. Наистина, Елеонора. Познавам я, да. И е съвсем млада, и съвсем отскоро е директор. Обаче, да, чудесен музей. Заслуга на директора, разбира се. Разбира се, че не, но... Важното е, че такива се пазят и този тип. Значи, интересът ти не само към много-много древното минало на България. Не. Както, може би, би си помислил средният ни зрител. Това е естествено, разбира се, съм аматьор на траките в най-добрия смисъл на думата, аморе, любов. Така да, че с любов, но разбира се всичко. В този смисъл също мога да не ти задам един много журналистически въпрос. Трудно ли е да си дете на толкова известни родители? Аз нямам с какво да го сравнявам. Всъщност, да, не си имала други. Така че не съм имала други, така че няма с кого да го сравнявам, но но това ми помогна от малко да свикна с идеята, че великото вдъхновение понякога идва в средата на нощта. Чува се пишеща машина в 4 сутринта, знам, че баща ми пише книга. И мама пише на компютъра в 5, нещо такова. Така че от много малка разбрах, че може би великата идея за бъдещ шедьовър, тя ще се появи в най-неочаквания момент и аз трябва да съм готова да стана от леглото. Пък и да ми е малко неудобно, може да не съм си доспала, но веднага трябва да се пише. Изпревари ми въпрос, ще те опитам, ти ставаш ли в 5, за да седнеш на пиано? Не, съседите не биха били много щастливи, ако точно в 5. Но записане... Така че от пишещи родители това се научава много бързо. Всъщност, може би това, че си заминала толкова рано, така да се каже, и всъщност се състояла като професионалист... Няма значение, че не в историята, в музиката си състоял като професионалист, не в България. Може би това е допринесло в момента, когато сидаш в България, вече да те възприемат тук в България като Александра Фол, композитор и музикант, а не Александра Фол, дъщеря на. Как го усещаш тук в България? Аз започнах много рано като изпълнител и смятам, че винаги съм... Няма, че те прекъсна ти преди заминаването. Някъде го бях прочела, че си имала някакво изпълнение с BBC или за BBC или нещо такова, още преди да заминеш. Имаш някаква изява. Това не си го спомням точно, но съм свирила в Швейцария, свирила съм в Италия, свирила съм в Германия. Аз от малка свирих тогава на пиано. Така че още от малка съм била Александра Фол изпълнител. Факта, че мама и тати са историци, това не може да ми помогне аз като седна на пианото. Тогава вече съм аз и пианото и аз. Пианото? Да. И тогава вече друго няма значение. Така че не смятам. Явявала съм се по концерти и по конкурси, като всички останали. Това е хубавото нещо на изкуството. Няма възраст, няма финансова класа, няма пол, дори... няма... Само изкуство има. Няма дори езикови бариери. Няма езикови бариери, точно така. Това може би едно от най-хубавите неща. Да. Аз ти предлагам да чуем още едно твое произведение, този път в изпълнение на твои колеги музиканти. Нека да го чуем малко и после ще ми разкажеш кои са тези хора. Да. Oh,
Разкажи ни за тези хора, които виждаме да свирят, и за произведението, разбира се. Произведението е поръчка на центъра Нюман по случай 60 годишнината му в Монреал, в една историческа къща. Центъра Нюман официално е основан като католически център, но всъщност е отворен за всички. Поръчаха ми произведението, тъй като аз съм композитор и литургичен музикант с много опит. Виждате генералната репетиция, това не е изпълнението, това е генералната репетиция, където пианото всъщност беше по-добро, поради тази причина оставих този запис. Изпълнителите са Адриан Брисон-Пакен, Клодин Леду и Жан-Пьер Кутюрие, които бяха наети от центъра Нюман специално да го изпеят. И се събрахме музиканти, приятели на центъра, колеги, неформално концертче, където се изпълни само това 9-минутно произведение, пихме шампанско, ядохме бисквитки, беше поръчано от центъра Нюман. И за това събитие. Събитието беше организирано в последствие. То беше поръчано, за да се почете центъра. Бивши студенти, които са живяли там, както и посетители, събраха средства за тази поръчка. Докато гледахме, нали, изпълнителите, не се сетих, че ми е интересно, ти когато композираш едно произведение, което ти е поръчано, представяш ли си по някакъв начин хората, които ще го свирят, хората, които ще го изпълняват? Това е... Или това е много идеалистично. Значи,
идеята, че ти го поръчват, пък познаваш изпълнителя, пък и ще ти платят самолетния билет за концерт. Това са едни такива платонически идеали, дето в истинския живот много рядко се случват. Не. Не. Аз си представям какво искам и се надявам поръчителя да... Често поръчителя наема, но не винаги. Понякога поръчителя поръчва, продуцент на концерт решава, че харесва музиката на Александра и тогава продуцента наема съответните изпълнители. Но аз съм имала такъв идеален вариант, наистина. Произведението се казва «Придан се дезиир», поръчено от две фирми за компютърна сигурност, всъщност Елгея, Криптосемио и един човек като физическо лице и Фруайе. Те заедно ми поръчаха това произведение. То е много дълго, 15-минутно, в три части разделено. Певицата пее на старогръцки. И те платиха за изпълнението, за записа, всичко. И можем да го чуем сега, ако искате. Част от него. Той е на SoundCloud. Всеки, който желая, може да го чуе. И това беше от този идеален вариант, където всичко е осигурено. Но това е много рядко. Добре, нека да чуем малко от това произведение. И ще се отправяме към края, защото времето в Облаче Лебяло лети много бързо. В оставащите минути бих искала да обърнем внимание на още едно нещо, за което ти ми разказа с много въодушевление преди да влезем в студиото. И всъщност имаме едно промоционално видео на един филм, който предстои да излезе и който може би обединява твоята любов към музиката и любов към траките. Разкажи ни за този филм, кога и къде ще бъде излъчен, за какво е? Моят ентусиазъм за този проект е идва именно от факта, че обединява любовта към музиката и любовта към траките. По проект на Net Heritage, Института по балканистика, Център по тракология, е направил документация на обекти на тракийското наследство в България. И от тези прекрасни снимки, всъщност компанията изпълнител е направила филм. Режисьора се казва Марин Каравелов и всъщност негова беше идеята това да стане един цялостен продукт. Той ми поръча музика, намерихме се по интернет, запознахме се лично едва преди няколко дена. Изпълнителите са камерен ансамбъл на Софийски солисти под диригентството на Георги Патриков. Записани са прекрасно, чудесни музиканти, чудесен запис. Премиерата ще се състои, филма е около 40 минути. Около 40 минути, да. И официалната премиера ще се състои по време на фестивала Дни на тракийската култура в Казанлък. Който е сега през август. Така че всички сте поканени. Който се интересува, да, може да провери за конкретните дати и да отиде.
А на теб какво ти донесе работата върху този, върху музиката за, за този филм? Предполагам, че не... Позволявам се да предположа, че не е било просто обикновена поръчка като другите. Е, аз писах с много любов. То е ясно. Още повече... Още повече, защото познавам паметниците от крехка детска възраст. Тоест, аз знаех точно какво, къде ще се снима. И с голяма любов. О, да! Музиката, особено в могилата Голяма косматка, е вдъхновена от един експеримент, който направих с колега Тревър Грал преди години. Експеримент за акустиката в тези паметници. Публикувахме двамата статия. Накъсо, при определени тонове, изпяти от нисък мъжки глас, цялото помещение зазвучава по начин, който кара човека да загуби равновесие. Усещаш се едно, музиката излиза отвътре, а не влиза отвън. Невероятно усещане. Имахме и френска група, която много се впечатли. И забелязахме, че съотношението между двата тона в двете отделни камери е същото като архитектурното съотношение на обема на камерите, което е просто просто златен материал. И ниският тон, който се чува, когато камерата влиза в голямата косматка, е точно фа диеза, който колегата оцели точно него, като го пееше. Това наистина е уникално. Да, случайно ли го... Експериментът стана напълно случайно. Напълно случайно стана. Да, но после, естествено, останахме там дълго време, за да го свършим. Аз се надявам, че така този филм ще имат възможност да го гледат много хора. Надявам се да бъде излъчен и по някои от телевизиите, а не само на фестивала. Така че наистина тези прекрасни неща да бъдат достояние на повече хора. Кръстила съм това предаване, по принцип предаванията от поредицата Твоите синове България, традиционно ги за заглавие на темата избирам цитат от човека, който ми е на гости. За да кръстя това предаване, избрах един, може би, не най-интересният цитат от едно твое интервю, но който на мен ми направи много силно впечатление, именно това ме вдъхновява за цяла година. Това ме вдъхновява за цяла година. Това ми носи вдъхновение за цяла година, именно имайки предвид това, което твоите обиколки из България. Моите обиколки из България, да. В България. И предполагам, че те вдъхновява не само за музика, но и някакси да се запазиш себе си, да не се разтвориш в мегаполиса. Или си въобразява? О, ама мегаполиса не е враг. Не е враг. Не е враг. Не, напротив, човек разбира какъв е точно, като се сравни с другите. Иначе не знае. Аз много ти благодаря за този отговор. И просто въпросът естествено беше провокативен. И не мога да намеря по-добри думи за финал на това предаване. Че всъщност големия свят, широкия свят, многото различните хора не непременно водят до асимилация и до разтваряне. Не. Помагат ни да разберем кои сме. А асимилацията, да ви кажа, и тя има място в света, защото от нея се появява нещо пък ново. Така че кой знае? Кой знае? Да. Много благодаря. Надявам се да се чувствува комфортно при нас в Облаче Лебяло. Лично аз много се радвам, че успя да ми гостуваш и да могат зрителите на Облаче Лебяло да се запознаят с един млад човек, който е много направил и за себе си, и за България, и за семейството си, и който просто е един от хората, един човек от тези хора, които ни карат да се гордеем с това, че сме българи. И по този повод ми се иска да благодаря на Александра за това, че беше наш гост с един подарък, в който надявам се
Много се надявам да разбереш посланието ми. Не знам. Това е пръст от гроба на Канко Брат, от основателя на българската държавност, с един български историк, мой приятел и колега от телевизия СКАТ, Пламен Павлов, 2001 година. Успяхме да направим един голям събор на гроба на Кобрат. Това е в Украина, в днешна Украина, в Полтавска област. Там са намерени, предполагам, знаеш, са намерени съкровища на Кобрат, които в момента са в Русия. И още тогава си взехме малко от тази светиня и си я пазя. И просто подготвяйки това предаване, много ми се прииска да ти подаря малко от нея. Много благодаря. И много благодаря за милата покана. Благодаря. Уважаеми зрители, това беше Александра Фол, която в малкото време, докато е в България, успя да гостува в Облаче ли бяло. Останете с нашата програма. Я кажи ми, Облаче ли бяло, къде идеш, де си ме видяло, не видяли пащи мили двори и не чули майка да говори. Не видяли пащи мили двори и не чули майка да говори.